Да бъде ли върнат първоначалният вариант на Кодекса за социално осигуряване ще бъде обсъждано на Съвета за тристранно сътрудничество. Това съобщи финансовия министър Симеон Дянков на среща с студентите в УНСС. Предприемането на тази стъпка означава, че хората ще бъдат лишени от възможността за ранно пенсиониране. Друго предложение, зад което Дянков застава, е стажът за пенсия да бъде вдигнат от 1 януари до година. Така достигналите вече необходимата възраст ще трябва да работят по-дълго, за да получават нормална пенсия. Тази седмица или по-скоро миналата седмица излезе, знаете, и първоначалния предварителния доклад на Международния валутен фонд, който явно казва, че заради демографското развитие на България и заради дефицита, който вече се е натрупал в НОИ в продължение на над десетилетие, те препоръчват още от януари 2011 година да започне това увеличение на стажа. Утре имаме тристранка, както знаете. Тази тема за КСО ще се разглежда и това ще бъде едно от предложенията да се върнем към някакъв първоначален вариант на КСО. Водещата формула на правителството за следващата година е повече работещи, по-малко пенсионери, за да не се отварят нови дупки в бюджета. Дянков пропусна да обясни на студентите защо те ще трябва да работят почти до края на дните си, за да натрупат необходимия стаж и да се пенсионират спокойно. Но въпреки това каза, че те са напълно прави да протестират, но не и срещу политиката на правителството. Сега той си изми ръцете с ръководството на университетите, защото според него проблема не е в неадекватната политика на управляващите спрямо науката и образованието, а в неправилното разпределение на средствата. А днес студентите протестираха не за да чуят поредните оправдания, а за да защитят правото си на образование.